Здравейте отново! Искам да ви представя модернизиран прототип на устройството за звукова сигнализация на отключено огнестрелно оръжие. Този път прототипът съм го внедрил в самия приклад в ръкохватката, като съм направил и отложил старт на зумера, т.е. след 6 секунди след като отключим пушката, тогава почва да сигнализира дали пушката е отключена или не. Мисля, че 6 секунди са напълно достатъчни да изстреляме всички патрони, да подгоним дивеча и да го обстреляме. Ето сега ще ви демонстрирам. Отключваме пушката в момента. Тук има едно червено копченце, което ще ви обясня за малко след него. Защо е кучешки лай? Ето, изключваме и няма. Защо е кучешки лай? Защото кучешкия лай е най-много изостря сетивата на човекът и отделно се слива в природата. Източето се слива в природата, но надали ще изостри сетивата на ловеца. Същото устройство съм го монтирал и на цевка успрей, която се отключва с палец, пак по същия начин вътре в ръкохватката. Има само един голям минус това устройство, че това трябва да се монтира от стокмейкър, не може самия ловец да го монтира. Отделно съм сложил и прототип, т.е. не прототипа ми, само съм за английски приклад, също може да се направи, но тук формата е коренно различна и все още работя по тази версия за английски приклад. Устройството е снабдено и с копче за блокиране на неговото действие. Това е когато ние отключим пушката и натиснем това копче, устройството не се включва, когато сме на варда, когато желаем устройството да не се включи, като при всяко следващо отключване на пушката, устройството се задейства автоматично и след 6 секунди започва да сигнализира, че пушката е отключена. Също така вярвам, че това устройство ще е задължителна екстра за новопроизведените оръжия, както в момента е задължителна екстра звуковата сигнализация на автомобила за непоставен колан, парктроник и забравени фарови. Вярвам, че това изобретение ще спаси животи както на кучета, така и на хора и ще допринесе за спокойствието на ловеца и по-безопасен лов. Благодаря ви за вниманието.